Тук сме отново на попа. Темата е супер яка. За красивите, готини дами, които танцуват, които са балерини. Има и от тях също готини гимнастички, а те са най-яките. Нали? Ето, отиваме при някакви гражданки да видим дали са танцорки. Извинявайте много, специално за Night Story. Вие можете ли да танцувате? Извинявайте много, понеже темата ни е за гимнастичките. Не танцувате ли? Не танцувам. А според вас балерините ли са по-готини танцорки или гимнастичките? Не знам, не ми задай такива сложни и некомпетентни въпроси за пички. Не, питам за гимнастички. Ти не ме разбра, понеже правя много лапс. Ставаше въпрос. Аз учих с едни 4, имах от коса. Обаче бях седми, гимнастички бяха добри момичета. Да. Едната е в зелено, а другата е в синьо. Не ги познавам, сега се запознавам веднага. Здравейте. Здрасти. Имаш супер яка шапка. Благодаря. И имаме една тема в ММ и в Night Story за танцорки, гимнастички и въобще. Обичаш ли да танцуваш? Обичам, ама да, готино. Стриптиз, да. Какво трябва да включва един готин стриптиз? Един готин мъж. А харесваш ли жени? Не. Защото въпросът ми е свързан с това, какво ти е мнението за гимнастичките? Ама не обичам гимнастичките. Що? Защото обичам мъже. Ти на 16 ли си? Не. А имаш нещо руско в тебе, между другото. Не, аз съм Тозраил Шалом. Веднага питам, какво е мнението за гимнастичките? Балеринките, танцорките? Ох, колко са нежни, елегантни, красиви. И това, че една жена може да прави шпагат е готино, нали? Кой мисли, че не е готино? Имаш и някакво така впечатление за готините гимнастички? Някои са яки, някои не са яки. Добре, докъде трябва да се дига така краката напред според те, крака да може да се дига, за да е готина? Добре, една жена по-готина, ако е танцорка или ако е художничка, примерно? Ако е танцорка. Значи по-добре е за жената да танцува така или такова. Да. А какво е мнението за гимнастичките? Дали са най-яките? Харесвам гимнастички. Да. Бихте ли показали нещо от гимнастиката? Дръжте ми чашката. Може ли си пине малко? Може. Мерси, бат. Гледай. Покажи нещо. Ама с какво? Съвсем на живо от графа. Бухалки, Съвсем на живо от графа специално за вас. Е тук, как се казва? Бухалки, нали? Афганистан. Давай сега. Афганистан е покажи. Как с бухалки или с въже? Бухалки първо. Какво мислиш за манекенките и гимнастичките? Какво мисля? Не искам, аз не мога да говоря сега в момента. Добре. Аз не харесвам жени, предпочитам мъже.